Ето, това бе началото на клуб по хокей на лед Спартак. Ето тук нападателчето. Някои от по-много значителните играчи. Ето, Жоката Галчи, опитва се каквото може да направи. Старае се поне. И ще имаш винаги място в нашия отбор. Без значение на какво ниво. Добре, да. И ето тук някои дълбоки резерви. Ето това е чорваджията. И то от нашия отбор. И още какво стана и Народния театър. Ще го ползваме за централа, докато не намерим нещо по-добро Народния театър, за клубчето. Дайте да снимам. Тим Каленци ще има клуб, това так отдолу. Той снима филм, че прави снима, не? Защо само не те виждам тук? Ето държиш ръката на това, не трябва ме види, брат. Да ти го махна. Ето ме. Само не ти копчета. Да, виждам го. Да.